Следващия автомобил, по който ще работим, е Audi RS3 от 2019 година. Автомобилът е изключително мощен, с твърдо окачване и ниско профилни гуми. Комбинацията от това и нашите пътища означава единствено нежелани звуци от интериора на автомобила, скърцания и тропания. Затова ще се опитаме чрез звукоизолационните материали на STP и Silent Code да повишим комфорта в този автомобил при шофиране. Да започваме работа! Така изглежда свалената кора на нашето Audi RS3. Производствена дата април 2019 година. Нямаме абсолютно никакъв шумоизолиращ материал поставен по нея. Затова, за да намалим шума от външната среда в купето, първо ще поставим 15 мм шумопоглъщащ материал Silent Code Sound Absorber 15. Него ще го залепим по цялата повърхност тук. По ръбчетата на кората, за да избегнем всякакви възможности за скърцания, ще добавим от звукоизолационните тикса на STP. В случая то се казва STP Madeline Tape, което ще залепим ето по този ръб, където кората прави връзка с метала на самата врата. След обработката на 4-те врати и различни пластмасови детайли от интериора, смея да твърдя, че получихме един по-добър крайен резултат по отношение на шума от външната среда в купето. Ако съдържанието, което правим, ви харесва, бихме били изключително благодарни, ако се абонирате за нашия YouTube канал. Както обикновено, очаквайте още интересни инсталации от процеса на нашата работа.